Днес бързо, лесно, вкусно. Росен приготвя страхотно семейно ястие с пържена риба, богат зеленчуков сос и пухкав ориз. Ще ви покажа една рецепта, която е по-различна от това, което сме свикнали да похапваме ние. Слагаме един тиган отстрани да загрява, в който ще изпържа рибата. Повече олио. Докато пържа рибата, тук на този котлон слагам да сваря за 10-ина минути басмати ориз. Ето го и соса. И сега идва ред на рибата. Добре изцедена от мазнината, я подреждам в соса. Сварения басмати ориз слагам отгоре и правя така. Стефани ще забърка нещо много сладко – ванилов фъч, който ще украсим подобаващо и ще нарежем на малки вкусителни хапки. Изхождам от там, че когато приготвяме италиански меренг, го правим с бити белтъци и захарен сироп, който е на 118 градуса. И всъщност, когато захарният сироп спре да бълбука и самата смес стане малко по-спокойна, тогава е необходимата температура, към която да прибавим захарния сироп към белтъците. За сладкарството е изключително важно, ако сте решили да правите някакъв тип десерт, да започнете от базисната рецепта и в последствие, когато овладеете техниката, да започнете да надграждате. Започваме, останете с нас! Здравейте, уважаеми зрители! Днес менюто ще бъде рибно. Ще направя един пържен толстолоп с доста подправки, един страхотен сос също с подправки и ще го комбинирам с ориз, басмати, бял, пърхав ориз. Така, взел съм един голям котлет, шайба толстолоп, също така и коренната част, заедно ребра от толстолоп, така да кажем. Беше доста голяма риба от колекцията ни с ути, така че реших днес да я сготвя. Похапваме доста риба по време на пости или не. Ще ви покажа една рецепта, която е по-различна от това, което сме свикнали да похапваме ние. Режа го ето на такива парчета. Достатъчно е за 4 порции. Нищо, че има кост. Когато пържим риба с кост, става по-вкусна, поне според мен. Две, четири, шест, седем, осем парчета. Идеално, по две парчета на човек. Първо трябва да мариновам тази риба. Много лесна марината. Слагам около една супена лъжица куркума. Толкова. Също червен пипер, може и пикантен, ако обичате, сложете кайенски пипер, би станало много добре. Сол. Една чайна лъжичка ще бъде достатъчно. И за да стане паста, с която да мариновам това месо, изцеждам един лимон. Разбърквам добре. И така, хубаво овкусявам рибата с този микс, така че да може да се овкуси от всякъде. Ако имате време, оставете 30-ина минути на студено, за да поеме. Но мисля, че можем да минем и без това. Слагаме един тиган отстрани да загрява, в който ще изпържа рибата. Повече олио. Загрято олио пържа до златисто.
докато пържа рибата, ще правя паралелно нещата, тук на този котлон ври вода, в която слагам да сваря за 10 минути басмати ориз, дългозърнест, който предварително съм измил добре със студена вода, за да падне голяма част от нишестето. Това ще бъде нашата гарнитура за рибата. Няма да го овкусявам по никакъв начин, защото ще направя един страхотен сос, в който ще има всичко нужно за днешната рецепта. На рибата ѝ е достатъчно. Тя е много нежна, няма брашно при пърженето, както забелязахте. Затова трябва внимателно да я извадите, за да не се разпадне. Тя е сочна, крехка, със сигурност и доста вкусна. Вадя я върху хартия, за да може да се отцеди мазнината. На големи парчета е, така че в рамките на 10 минути, колкото ще ми бъде нужно да направя, за да довърша рецептата, тя няма да изтине. Ще видите каква е идеята ми. Оставям я да се изцеди, след което сменям тигана и в него слагам малко от мазнината, в която съм пържил рибата. Малко, около 2-3 супени лъжици. Заемам се с соса. Имам вкусната мазнина, която не е прегоряла, защото нямаше брашно при пържене на рибата. В нея ще запържа първо 2-3 глави, нарязани на купчета, червен сладък лук. Нарязвам си го, след което ще си нарежа и малко чесън, малко джинджифил и в компанията на още няколко подправки ще направя страхотен, вкусен, бърз сос, който да обгърне рибата, ориза и да имате всичко нужно за едно основно ястие, рибно ястие. Две-три скилитки чесън. Ще сложа и малко джинджифил. Не го нарязвам по-наситно, защото е доста влакнест. Трябва да го нарежете или наситно, или да го настържете, или на много тънки жулиени, за да може да се сготви бързо и да усещате по-скоро неговия аромат, отколкото твърдостта му. Така и пак отивам на котлона. Слагам червения лук вътре, заедно с чесъна и джинджифила. И докато се запържват в мазнината, слагам вътре един дафинов лист, няколко гвоздейчета карамфил, няколко шушулки кардамон, които запържвам, за да станат по-ароматни. И когато това се случи, буквално са нужни секунди, защото мазнината е добре загрята. Още малко червен сладък пипер, малко микс, индийски микс, гарам масала, който има всичко, кардамон, кимьон и какво ли още не. Също така слагам още около супена лъжица куркума и преди да прегорят подправките, наливам около 100 мл вода. Даже и по-малко, целта е да не прегарят подправките, защото ще почнат да горчат.
След което си нарязвам малко домати. Може да бъдат пресни, големи домати, могат да бъдат и чери домати. А защо не и по-хубави, по-концентрирани такива от консерва. Аз имам по-стари черита, които ще ми свършат чудесна работа. Нарязвам ги на едро и ги поставям вътре. Те ще започнат да се готвят. Чушки. Сладки, цветни чушки. Ето така ще сложа жълта, червена и зелена. И ги слагам вътре, за да могат леко да се сготвят заедно с доматите и подправките. Ето така. Оставям на тих огън. Доматите ще пуснат своята вода и ще спомогнат всичко да се сготви в рамките на 6-7 минутки. На тих огън. Ориза трябва да ми е готов. Прецеждам го, но го оставям горещ. Просто прецеждам горещата вода, без да го обливам със студена. Ето го и соса. Готов е. Махам дафиновия лист. Слагам малко сол на вкус. Свеж лимон. Защото рибата обича, басмати и ориза също. Нарязвам насипно няколко стръкчета магданоз. Можете да сложите кориандър, ако обичате. Копър също би станало. Ето така. Накрая, за да се усеща. Разбърквам. И сега идва ред на рибата. Добре изцедена от мазнината. Ето така я подреждам, като искам да влезе в соса. И последното парченце. Сега вече мога да притисна, за да се разпука филето и да поеме от соса. Както ви казах, сварения басмати ориз, добре изцеден, още е горещ. Слагам отгоре, разпределям равномерно и притискам, за да може да има по-малко въздух. И така, за да сте сигурни, че ще се получи тази хватка, която ще ви покажа, можете да оставите 2-3 минути леко да си почине всичко, след което взимам една голяма чиния, поставям отгоре и правя така. Ама че вкусотия! Разбира се, идеята, която имах, е точно тази. Виждат се парченцата риба. Имаме един много вкусен сос с много подправки, аромати и крехко филе от български толстолоб. Отдолу е гарнитурата, отгоре месцето и соса. Това беше моето предложение за днес. Казвам ви на здраве и според мен 2-3 чаши няма да стигнат. Чао!
виждате на този поднос продуктите и какво ще сготвим заедно днес. Едни бомбони, които се наричат типично по-американски фъдж. А какво представляват те? Обикновено класическата версия за направата на фъдж е масло с захар и сметана, избито, затоплено и след това охладено. Тези неща, които виждате, съм ги събрала буквално, както се казва, каквото съм имала в шкафа. Виждате тук едни такива солети тип бретцели. Тук имаме едно такова увесено барче. Още шоколадови десерти, които съм скрила от децата си за да не ядат, но пък ще ги направя на десерт, както се казва. Та, какво представлява фъджа? Фъдж, може би, е най-близо като консистенция. От детството всички си спомняме едни карамелени бомбони. Нещо подобно ще направим днес с вас и ще го декорираме с всичките тези разкошотии и сладки изкушения. Изключително елементарно за приготвяне, но трябва да бъдем много прецизни и много внимателни. Това, което ще направим първо с вас, е да сложим сметаната в една касерола или тиган. Добавяме масло към нея. Добавяме захарта. И след това ще добавим парченце бял шоколад. Ще направим бял фъдж този път, за да си подсигурим, че сместа ще стегне. Шоколада студена, разбира се, защото рискуваме иначе да изгори, ако го прибавим сега в тигана с всички останали съставки. Това, което е характерно за фъджа, казах, че трябва да затоплим тази смес от масло, захар и сметана, принципно до 116 градуса, но аз ще ви покажа на око колко лесно може да прецените кога сместа е на 116 градуса. Това, което е важно, докато се охлажда фъджа, за да имаме накрая кристализирана и лъскава повърхност и хубава консистенция, е да бъркаме през цялото време. Малко е трудоемко, малко е изморително, но пък за сметка на това е изключително лесно за приготвяне и изключително добър вариант да имаме едни бомбони в къщи, с които да почерпим семейството си или пък гостите, приятелите си и могат да се съхраняват до 2 месеца, което е най-хубавото. Как да разберем най-лесно, че сме достигнали температура от 116 градуса? Виждате в момента кипна, това е един вид захарен сироп, в който обаче няма вода. На негово място имаме сметана. Когато кипне по този начин и когато видите, че всъщност балончетата намаляват и започва да има по-равна повърхност, тогава можете да бъдете сигурни, че течността е на 116 градуса, което изхождам от там, че когато приготвяме италиански меренг, го правим с бити белтъци и захарен сироп, който е на 118 градуса. И всъщност, когато захарният сироп спре да бълбука и самата смес стане малко по-спокойна, тогава е необходимата температура, към която да прибавим захарния сироп към белтъците. Та в този случай ще е тази температура, на която ще свалим сместа от котлона и ще охлаждаме там в тази купа, докато бъркаме непрекъснато, както вече споменах. Моята идея за днешната рецепта, разбира се, е да ви покажа основната и класическа. Това е и съвет от мен. За сладкарството е изключително важно, ако сте решили да правите някакъв тип десерт, да започнете от базисната рецепта и в последствие, когато овладеете техниката, да започнете да надграждате. В този случай тук бихте могли да използвате друг вид шоколад, било то млечен, черен, различни видове аромати, например корички от портокал, от лимон, ванилия, каквото се сетите. Аз, например, се сещам, че даже бихте могли да сложите и някакъв вид аромат на виолетка сено, което ще бъде изключително приятно. Защо бял? Защото смятам и, че визуално ще ми изглежда много по-добре с всичките тези цветове, които ще гарнирам накрая и ще приготвя и презентирам тези бомбони. Виждате, че все повече и повече започват да се успокояват балончетата. Още съвсем малко и прехвърляме в купата, в която, както вече казах, наситних бял шоколад, който е студен и ще залеем с горещата смес. Вече, както казах, се успокои сместа, затова я взимам и прехвърлям в купата.
Продължаваме да бъркаме и докато се охлажда, е изключително важно да продължаваме и да не спираме да бъркаме, за да успеем да кристализираме, както се казва, тази смес и да може да сгъсти накрая. Ето това е момента, в който малко ще ви затрудня, защото трябва да бъркаме доста продължително. Дори и малко по-агресивно, за да оказваме съпротивление върху сместа, което ще спомогне за сгъстяването. Можете да подходите и доста по-агресивно, с леко пошляпване на сместа с лъжица и ще видите, че всъщност от самото движение тя започва все повече да се сгъстява. Ето това е консистенцията, която гоним. Изглежда като кондензирано подсладено мляко. Всъщност то изглежда точно като такова, което е излято от консервата. Приготвила съм си тавичка, в която, разбира се, има хартия за печене отдолу, иначе няма да можем да извадим бомбоните после. Изливам сместа смело. Тя е достатъчно течна да се разпредели от само себе си, но все пак аз ще помогна малко в ъгълчетата. И това, което ще направя, е да гарнирам ето така, с брецелите, както казах. Начупени, цели. Общо взето, този път една така богата презентация. Да имаме от различни видове сладки неща. Все пак това е бомбон. Не се притесняваме, че има толкова много сладки неща, защото идеята е да хапнем един бомбон, който е наситен на вкусове. Приготвила съм малко шамфастък за цвят. Леко ще го наситня. Идеята ми е структурата на този бомбон да е близка до този на карамеления бомбон, а отгоре да е богато на хрупкави елементи, които да направят така усещането още по-хубаво, когато го хапнем. Увесено барче, виждате как може да употребите чудесно десертите, които сте купили, както се казва, в лъскавите опаковки от магазините. И тук имам едно шоколадово десертче, което ще наситня и него на 2 на 3. Шоколадово вафлено десертче. Вижте колко така наситено и разкошно изглежда. Ще го оставим в хладилника да стегне. Мисля, че около 2 часа ще са достатъчни, но може би и до 3. И след това ще си направим едни страхотни квадратни бомбони. Изглежда прекрасно, прекара сравнително малко време в хладилника, около 2-3 часа стяга. Изглежда много добре с всичките тези цветове, както вече споменах, бихте могли да го направите с различни видове шоколад. Перфектна идея за останали десертчета, които сме купували от магазина, да ги направим в един така малко по-модерен десерт. Разрязвам ги на квадратчета. Бихте могли да си изрежете дори и кръгове, ако имате форми вкъщи. Избрала съм една красива черна чиния, в която много добре ще изпъкне белия цвят. Нареждам си бомбоните, фъджът. Мисля, че тази рецепта ще ви хареса изключително много, а пък аз отивам и бързам да почерпя всички съседи с моите нови бомбони. Скъпи приятели, ако сте пропуснали някоя пикантност от нашето предаване, някоя интересна рецепта, можете да я намерите в интернет, сайта на БНТ и социалните мрежи.